Sasan bari kıskancı sireni. Jer oltaš stava rano sutrин, gradът още спи, а той вече навън гони своите мечти. В Германия бачка здраво, но е винаги напред. Роден да бъде играч, не да чака късмет. Жените го поглеждат, шушукат си тихо, но той си знае пътя и не гледа никого. До него е Рени, огън и стихия, ревнува го много, защото знае кой е роутаж в играта. Тарикат по душа, с високо вдигната глава, не се продава евтино, не живее в страх. Уверен поглед напред, живота е игра и роутаж играе на високо ниво. Жените го гледат, Рени се ядосва, но знае, че той е неин и никоя друга няма достъп. Ущелано е роутаж, събален рано, урявел песар манекени и клиоанди бари Германия. Те биравел Анди Штутгарт. Taj đalao je routаж, ko luksuzno zavedение, дебил без кепу кафета и пабарела по наргиле. От Джубля Дилинджон те дикеналес, късканджика си лес, хиромни Рени, а во викльола ли наври, ко телефони хала лескоги, пенела леске рука и гилян, саве Джубля Сасан бари късканджика си.